Здравейте, приятели! Днес ще отваряме пратка от Олдер. Супер много се вълнувам, защото това са нов бранд обувки. Свързаха се с мен и поискаха да работим заедно. Разбира се, аз приех, защото обувките са страшно качествени, екстравагантни и много по-различни от тези досега, които сте виждали. Хайде да отваряме, защото аз лично нямам търпение. Много съм развълнувана. Това, което мога да кажа е, че знаете, че аз не обичам да правя реклами, но когато нещо ми допадне, нямам абсолютно никакъв проблем с това. Знаете, че обичам страшно много обувки и спортната визия, така че нека да видим какво са ми подготвили. Кутията много ми хареса, тъй като е измислена много практично. Вижте, просто като шкафче за съхранение, със сигурност ще си я запазя. Хайде да видим какво има тук. Имаме аксесуар към обувките, който след малко ще отворим. Ето ги новите ми бебчета. Какво ще кажете? Не са ли страхотни? Това е много яка спортна визия, особено за такъв тип мадами като мен, които ходят по площадки, обличат се спортно елегантно. Дори в момента съм с клини с свичер и мисля, че ще си ги сложа. Много ми харесват. Изработката е... То си личи, приятели. Много са хубави. Вижте. Тук пише Smile. И отдолу под метката ми направи впечатление. Вижте това гумираното. Много е яко. А когато го свалим, вижте как е изработена, така че със сигурност няма да се пързалят. Много съм доволна, но това, което искам да ви кажа, е, че в момента са пуснали страшно сладурски модели. В сайта може да откриете размери както за вас, така и за вашето дете или вашия партньор. Изписвам го ето тук долу. И със сигурност ще искам от тях за мен и за моята дъщеря. Вижте, тук си имат QR код, където може да проследите и да намерите обувките в сайта. Много интересно, наистина са се постарали. Вижте, много добре изглеждат, наистина. Сега ще обвеме и... Това, което ми прави впечатление, че тук отзад са различни. Между другото, всъщност сега се сещам, че имам перфектния анцуг за тях. О, да. Или ще се преоблека, не, задължително трябва да се преоблека, за да видите колко добре ще си паснат. Просто са уникални. Лично аз, когато разглеждах сайта, си харесах този модел обувки, тъй като имам доста дънкови неща. Аз харесвам много денима, но нямах дънкови обувки, затова си избрах и тези. Всеки чифт идва с аксесуари и може да си допълните визията, като например на мен са ми изпратили втори чифт вързанки за тях. Както виждате, тук кецовете са с дънкови, които са много сладурски. Ако искам да наблегна на бежевата гама, имам и ето такива. Също така предлагат и чорапки, с които може да ги съчетаете. Нямам търпение да ги обуя, изглеждат страшно удобни. Днес ще ги пробваме. Страхотно, но в момента са пуснали зимната си колекция, която е уникална. Знаете, че разбирам от качество, тъй като съм се занимавала и с обувки. И искам да ви кажа, че наистина съм впечатлена. Имат много сладички боти, които са с велур, отвътре пълни с пух и аксесуарите към тях са просто много сладурски. Сега ще ви покажа втория модел, в който се влюбих и очите ми останаха. Показвам ви го ето тук. Страшно са сладки, мекички, удобни, топли, но и коледни. Вижте какви бисквитки направо. Не мога да повярвам как са го измислили. Обичам такива джиджави неща. И когато се разхождам по улиците, да ми правят комплименти и да ме питат това откъде ти, онова откъде ти, вече знаете откъде са ми обувките. Влезте, разгледайте и съм сигурна, че ще намерите вашия му.